Докато се търкалям на дивана, усещам рязък шут в вътрешностите ми. Глеждам и корема ми подскача. Наистина подскача. Толкова съм въодушевена, че се обръщам към мъжа ми и му казвам: еха, виж какво прави бебето! И в същия момент бебето все едно ме разбира, че искам да го видят и замръзва. И това се случва постоянно. Даже моят мъж ми вика: ти сигурна ли си или си въобразяваш? Абсолютно всеки път, когато мръдни или подскоче, тъй като вече съм в по-големи месеци и доста ми подскача корема, се усеща доста, т.е. се вижда доста очевидно, но когато кажа на мъжа ми погледни, им чуш, че отвътре направо замръзва. И при вас ли е така, момичета?